добре в моето ново видео, като днес ги гледаме. Гледайте, Мистер Бин пародиста. Мористе, шо сликаш, море? За на Инстаграм ми е, мор. Ела ва, Мористе, она мусити. Ай, пичко матер, гледай ме клале, он най-голем лет, нави го. Дръжте се за курат. Извинете, госпожа Мушица, кого да ми очувате? Сполайте. Кай трябва седна? Леле, кога автобусова? Ле, до Стариов седам. Абе, курат да фатите. Бе, стари, кай си, шо си таков скиснат ко мачка надош. Виж шо, авде, в авион не се имаме возен от Косороден. Ако ми смърден назеве не е можно. Тук ще ти викав. Вече, елате, сликайте с Инстаграм. Фала. Да ти имам старият. Пак я ги е Гизедов, чекай да наречи той. Най-вечичко ристете дете на бомбанче земи. Не, ами да сакаш нема тушидно е за мене, бати, простиот. Глей сега. Ќе ми залепнеше за малце. Глей се на старион ги изпосерам, брат. Нищо истиши, пичко матър. Дай бе некоя кисък имаш там. Чичко ристе, ево ти киса земина. Фала. Глей сега. Сива майка той Стариов. Господине, да ве забришам, господине. И ечки това било това за видео, който се свигаше. Рукнете лайк и сабскрайб, а ние се гледаме в другото видео. Поздрав!